Добро утро! Днешната ни морска кулинарна одисея ще се проведе на територията на малкото красиво черноморско селце Крапец. То е част от община Шабла и е само на 65 км от областния център Добрич. Тук, в Приморска Добруджа, ще готвим в компанията на Йордан Йорданов, главен готвач на хотел Яница. Добро утро! Добро утро, Ванко. Предполагам, ще обърнем внимание на националния вкус днес. Днес ще направим на добруджанска, както се казва по стара добруджанска рецепта, кръстачки по добруджански. Кръстачки? Да. Да видим сега какво е това чудо. 600 грама вода, 2 лъжички чаяни сол и също толкова с оцет. И аз винаги слагам лъжица мас при замесването на тестото. И около килограм брашно. Това е обикновено. Брашно, вода и сол. Това е тестото. Какво представляват тези кръстачки? Аз този термин го свързвам с това, което слагаме по телхата. Зимно време, дървеното. Значи, наименованието на кръстачките, те са известни в този район тук, Крапец и Спасово. Викат им роговачки. На други места Може би с други наименования. с други имаше. Просто зависи от самата местност на необятна Добруджа, да. която е доста голяма като територия. Да. Тук е житото на България. Именно. И затова тестените изделия определено вземат централна Те са заемали място в роля. голяма роля в старите български рецепти. И като умесиш тестото, трябва да го оставиш да отпочине, за да ни покажеш как се оформят нашите специални кръстачки от Приморска Добруджа. Значи това изглежда тестото за около 6-7 кръстачки. Полученото зависи пак от големината на тигана. Добре. Пристъпваме към замесването към разточването на топките. Мисля, че не допълни, че трябва да оставим да отпочине. Да, трябва да отпочини половин час. Едва тогава правим това. За това са тези топки, които са образувани вече, оформени по-точно. Сега ще направиш кръг, така ли? Да. Колко голям, тънък? Тънък фин. Каза, че в други региони на България си срещал подобна рецепта. Значи в други региони, около Шуменския край, съм чувал, че там се казват платечки, тук роговачки, на някои места и кръстачки. Това си обикновено гюзлеме тесто. Сега ще точиш на по-тънко, може би. Да. Сега вижте тази работа. Откъде ги научи тези тънкости? Наистина от нашия Тошевски район, майка ми, баба ми. Си от генерал Тошево? Родом от Дъбовик. Родното място на Дора Габи. И певеца Иван Георгиев. Оттам си ти? Да. И готвач Йордан Йорданов. С когото готвим днес. Да, имам така? удоволствието да се запознаем и с вашия екип. Точно така. Това вече е готовия рис. И слагаме около 100-120 грама сиренци. Я да видим сега. Опалва се с 3-4 снопа, слагат се на триъгълни пиростии и в тавичка, наречените сачове, се изпича вътре. Да прехвърлим нашата кръстачка в тиганчето.
Ето начина на прехвърляне. Първо сгъваш на две и после разгъваш. И така колко време е нужно за изпичане? Около 1-2 минути от едната и от другата страна. Това ли беше? Да. Добре, много хубава рецепта. Така печем колкото кръстачки желаем или рокче, така ги нарече в... Роговачки. Роговачки в село Спасово. Кръстачки, гизлеме. Много наименования за едно и също тестено изделие. Ето и рецептата. Кръстачки по-доброджански. Необходими продукти за 4-5 броя. 1 кг брашно, 600 г натрушено сирене, 3 супени лъжици свинска мас, 2 чайни лъжици оцет, 2 чайни лъжици сол. Начин на приготвяне. В дълбока купа наливаме 600 мл вода, прибавяме солта, оцета и 1 супена лъжица от свинската мас. Изсипваме брашното и замесваме тесто. Оставяме го да втаса за около час. Разделяме тестото на 4 парчета. Оформяме топки, които разточваме на тънки листове. В средата поръсваме с сирене. Затваряме кората, като я прегъваме навътре от 4-те страни. Оформяме голям квадрат. В тиган сгорещяваме останалата мазнина. Поставяме кръстачката и запържваме за около минута от всяка страна.